Здравейте, колеги! В това видео искам да ви покажа една нова функционалност, която нарекохме Split Service. Основната цел на тази функционалност е да може да се разделя една услуга на няколко подуслуги, като функционалността е полезна, когато, примерно, има редки случаи на издаване на авансови фактури, да речеме, или искате да фактурирате една част от услугата, на по-късен етап да си запазите следващата, или по някаква причина да разделите на отделни документи една и съща услуга. Сега ще ви покажа какво имам предвид. Ето тук съм подготвил един пример. Може да разгледаме един Wizz Air билет на Иван Иванов. Ето тук виждаме примерните му детайли. Виждаме една нетна цена от 200 евро и продажна цена 300 евро. Направил съм ги по-леснички кръгли за нуждите на примера. Така, сега ще видите тук в първата колонка един нов символ, една нова иконка. Когато минете отгоре с мишката, виждате, пише Split Service. Натискам тази иконка и какво получавам? Една информация в нов прозорец, която ми казва, че имам 300 евро продажна цена и 200 евро нетна цена. И сега с този билет искам да го разделя, да кажем, на две. Ако искам да го разделя на две равни части, за примера ще го направя. Имам 300 евро продажна цена, пише 150 и пиша нетна цена 100 евро. Разделям на две и продажната и нетната цена и натискам бутончето Split. Системата автоматично ми раздели реда на две. Ето виждате, два идентични реда се получиха. Ако видим детайлите, те са абсолютно идентични, само че при нетната цена беше 200, стана на 2 по 100 и съответно продажната цена беше 300, се получиха 2 по 150. Така че по този начин мога много бързичко да разделя на две, без да трябва да влизам във всеки един ред да го едитвам, и в момента имам две идентични. Това работи също така и на повече части. Ако искам да продължа да сплитвам, мога този първоначалния сервис, който вече е за 100 нетна и 200 продажна и 150 продажна, мога да го разделя още един път, ако желая и имам нуждата да го направя. Натискам отново на бутончето, вече виждам, че цената, която имам в сервиса е 150, така че мога да кажа новата услуга да е за 50, а нетната ми цена примерно да е за 25. И по този начин какво се случи? Имам вече 3 реда и трите реда. Първоначалният, който беше с нетна цена 200, стана на 75, защото от него отделих един път 100 и един път 25. Общия сбор прави 200 и съответно и с продажните цени беше 300, стана 100 плюс 150 плюс 50, 300. И по този начин мога да издавам документи в различни времена за различни суми за дадения клиент. Ако по някаква причина нещо съм объркал, да речем последния сплит не ми е харесал, мога да го изтрия тук от кошчето и когато го изтрия от кошчето, дам му един рефреш, мога да погледна какво се случи. Имам отново само два реда и двата реда отново сумата, която изтрих, се върна в първоначалния ред. Така че тук човек може в кавички да си поиграе малко с тази функционалност и да използва както е необходимо. Така че накратко това е функционалността. Имам един ред, в него имам бутонче, когато го натисна мога да задам как да се разделят сервисите и те ще се разделят съответно с сумите, които съм задал в поленцето тук. Това накратко, надявам се да ви помогне тази функционалност.